Заповядайте. Добре, благодаря. Още през 1949 година професор Тодор Боров в своите уводни думи при откриване на курса за библиотекари в научните библиотеки казва: само тия, които владеят нужната подготовка и чрез нея станат ентусиасти на своето дело, само те ще станат истински библиотекари. Здравствуй, мъсля, Дей. Точно 10 часа. Чета. Искра, прощавайте за глушите. Така, готова. Може да продължавате. Благодаря. Думи, които са актуални днес, свидетели сме как с променящите се ситуации около COVID и навлизането на информационните и комуникационни технологии, трябва постоянно да повишаваме своята квалификация, да придобиваме нови умения. Именно за това и проект Библион. През последните години библиотеките в страната изминаха дълъг път, осеян с редица предизвикателства, породени от необходимостта да се адаптират към новия дигитален свят с цел постигане на нови целеви групи, представяйки все по-съвременни иновативни услуги, библиотеките трансформират своята визия. Трансформацията на библиотеките се изразява в последните години с прилагането на нови комуникационни и информационни услуги и промяна на нови носители на информация. Днес библиотекарите не са само пазители на знанието. С настъпването на дигиталната ера, те се превръщат и в навигатори в всеобхватния океан от информация. За да могат да отговарят на непрекъснатите и динамични промени, те трябва периодично да повишават своята професионална квалификация и своите дигитални умения. Проект Библио е насочен към повишаване на дигиталните умения на библиотекарите в Европа. Проектът е разработен в рамките на програма Erasmus Plus, КАДВЕ, сътрудничество за иновации и обмен на добри практики. И има за цел да подпомогне преодоляването на разликата в уменията в библиотечния сектор поради дигиталната трансформация, която променя ролята на библиотеките и библиотечните специалисти. В рамките на проекта Библио обединява 10 организации от 5 държави. Координатор на проекта е университета в Бари, Алдо Моро. Също така от Италия участват Международната академия за европейски грантове, Централен институт за обединените каталози на италианските библиотеки и библиографска информация. От България участват Център за професионално обучение към Унибит и Фондация Глобални библиотеки. Сред нашата партньорска мрежа имаме участници от Латвия в лицето на Data Media Group и Центъра за информационни системи за култура. Също така ни партнира Гръцки отворен университет. Имаме участници от Белгия, All Digital и публични библиотеки 2030. Сред партньорите на проекта са секторни организации, национални и международни библиотечни мрежи и организации, доставчици на на професионално образование и обучение, университет и две европейски мрежи в областта на цифровите умения. Сред основните дейности по проекта е осъществяването на анализ на нуждите на работещите в библиотечния сектор, включващ онлайн анкета, интервюта и кабинетно проучване. На базата на тези проучвания се формулираха предложения за два нови профила на библиотечната професия, които ще бъдат в съответствие с класификацията на европейските умения, компетенции, квалификации и професии и Европейската рамка за електронна компетентност. Първия профил е специалист комуникации и работа с общността. Служителя по комуникации и работа с общността ще работи с групи, които не са обхванати в достатъчна степен, като се идентифицира интереса им, развива и пилотира услуги, които се предлагат на място в библиотеките с отдалечен достъп с цел разширяване на ползването на библиотеките, повишаване грамотността и цифровото включване на гражданите. Другия профил е отговорник цифрова трансформация. Отговорника за цифрова трансформация ще подпомага своите колеги и дейностите на библиотеката в прехода към дигиталната ера.
Той ще изпълнява дейности по дигитализация и изпълняване на нови цифрови инструменти в библиотека. В рамките на проект Библио ще са разработени учебни програми на базата на модулния принцип от доставчиците на професионално образование и обучение, които е предвидено да отговарят на ниво 5 от Европейската квалификационна рамка. Учебните програми ще се базират на набор от дигитални отворени образователни ресурси, които да подпомагат процеса на придобиване на цифрови компетенции и меки умения. След уточняване на профилите за библиотечната професия ще бъде разработена обучителна платформа, която ще бъде тествана от 400 библиотечни специалисти в България, Латвия, Италия и Гърция. Също така предстои разработване на курса за специализирано обучение. Като практическото обучение, като част от него, ще бъде в подкрепа на създаване на квалифицирани кадри, способни да отговорят на предизвикателствата, срещани в ежедневната работа на библиотечните специалисти, тъй като участниците ще се обучават в реална работна среда. Цел разпространяване на дейностите и резултатите по проект Библио, създадохме уебсайт, който е достъпен на следния линк, както и страници в социалните мрежи. Защо проект Библио е важен? Защото навлизането на информационните и комуникационни технологии в нашето ежедневие поставят под въпрос физическата роля на библиотеките и библиотечните кадри. Видяхме напоследък, че трябва да сме максимално подготвени да работим в дигитална среда. Библиотеките стремят да предлагат познатите им досега услуги и да предлагат нови. За да се осъществи предлагането на иновативни услуги, библиотечните специалисти трябва да разполагат и с необходимите за това умения, като специалистите трябва постоянно да придобиват нови компетенции, за да могат да се адаптират към настъпващите промени, които налага съвременното информационно общество. Библиотечният персонал се нуждае от обучения, за да се справи с предизвикателствата пред модерната библиотека и нейните служители. Актуалността на проблематиката на проект Библио проистича от необходимостта от интегриране на информационните и комуникационни технологии в областта на образователните, културни и творчески индустрии и е в подкрепа на стратегията на Европейския съюз за изграждане на икономика, основана на знания. Благодаря ви за вниманието.